Плащанията по предварителен договор. Защо трябва да бъдат обвързани с фазите на строежа, а не с календарни дати? Трябва да бъдат обвързани с степента, в която се развива строежа, а не с фиксирани дати. Защото много често се получава това, че купувачът плаща на фиксирана дата, след което настъпва новия падеж за следващата му вноска, а сградата още не е стигнала до кота 0. Какъв е резултат? Плащаш за нещо, което не се знае дали ще бъде построено, плащаш за нещо, като не е ясно дали строителят ще спази сроковете за изпълнение на строителството, както изцяло, така и във всеки един от етапите му. По този начин финансираш риска без контрол. Какво е решението? Когато подписваш предварителен договор, винаги поставя условие вноските и падежите за тяхното плащане да бъдат обвързани с степен на извършване на строежа, а не с фиксирани дати. Купувач ми сподели как е платил 80% от цената, а строежът бил спрян, защото липсвало финансиране. Не плащай въздух. Всички твои вноски трябва да бъдат обвързани с реалното израстване на строежа. Свържи се с мен, за да проверим условията по твоя предварителен договор.